cali muncetă tot doancă? Pastrine ton cu ei cine reca. Haide mări da stanche done, zapete na pesnicăi. Da se ce ai tie cu șal de pe? Ihu, Ergenie tot doancă muncetă tot. Ihu, ihu, ihu. Ia, donele. A, ugo vam de ne. Не е буне, јас знам ти не е буне. Ја, тебе убу, ја не ме срам, мот ќе ме срам, некој ќе ме сакон, ќе ме срам ми. Не иска си грдече повеќе. Като си сме пели на предел срам, ја не беше, та играхме и. И ор? Това е еден спомен вече. Спомен. Това е еден спомен. Пазите ли се носите? Пази ме. Браво. Пазете. Имаме си носи. Да дава някой, че им ги дам. Ами, искаме да ги снимаме. А, еми, много късно сте дошли, а сте дошли рано. Да, така. Утре ще дойдем рано тогава. А? Утре ще дойдем рано. На поляната и ще дойдем рано. Идите на поляната. Идио, Орге, Езя, я, тя не може жената. Иска и уна баба. Епе, да, обеде, леп мене, епе. Нещо не е угодно, му това че. Е, ми иска и друга, ма нема. Ако не е, какво чуеме? И леп мене, епе, чуем селото. Браво. Ке има, не, имаше една има още пословица, ако не. Ке се чуе и Пеше роса, а та росе ше. Сега съм тръгнала там. Тя пе. Паонята се пеше. Паонята се пеше. Те. Amo pada ya
Ще излагаш. Не мога да разбера, че липсва. То се иска, да има една жена и е по-бавно. Ама като не знаем и не разбираме.